Добър ден, уважаеми зрители! Събота след обед е, вие сте с национална телевизия СКАТ и предаването Облачили бяло. Аз съм Райна Манджукова и днес отново е мой ред да се разходим с вас заедно по пътищата и кръстопътища български. Да видим какво се случва с българите по света. Какво искат те от нас и какво искаме ние от тях. Казах, че започна септември. Всъщност септември започна още преди две седмици, но тъй като за мен това е първото септемврийско предаване, а и защото сме само няколко дни след като би първият училищен звънец, затова логично е днешното предаване в голяма степен да бъде посветено пак и отново на тях, на българските училища по света. Но не само, уважаеми зрители. Септември, както и всеки месец, започва от първа дата. Обаче това е единствения месец, който за нас, българите, като че ли започва от 15-ти. Защото 15 септември свързваме не само с първия учебен ден, а и въобще с тъй наречената активност, гражданска активност, като че ли времето на отпуските не е до 1 септември, а от 15 септември започваме да очакваме нещо от нашите институции, започваме самите ние да се настройваме на по-работен, на по-работна форма. И затова и очакванията на нашите сънародници в чужбина са свързани от 15 септември, са свързани с много неща, които не са успели да се случат предишните месеци. Именно за това, това първо за мен предаване в ефира на СКАТ през месец септември съм решила да посветя на нещата, които вълнуват българите в чужбина и които са свързани с новите надежди от тази нова година. Нова учебна, нова парламентарна и въобще като че ли нова работна година. Затова и темата на предаването днес ще бъде септември и новите надежди на българите в чужбина. Предаването ще бъде от поредицата Българска мозайка и ще имаме възможност вместо гост в студиото да чуем наши сънародници от различни места, които са свързани с темите, които ще засегнем в предаването. А те са следните. Разбира се, основната е, аз така започнах и това предаване, е свързана с българските училища по света. Ще ви разкажа къде вече е минало откриването на учебната година, защото знаете, че в българските неделни училища това не непременно се случва на 15 септември. Ще ви разкажа за ново училище, което започна работа от тази учебна година 2010-2011 година. Учебна година. Една новина, която винаги много ме радва мен, защото през последните години наистина българските училища по света стават все повече, което означава, че все повече българи по света осъзнават необходимостта децата им да знаят своя роден език. Ще се върнем и в България, като ви споделя нещо, което е особено важно за нашите сънародници в чужбина, отново за училищата, а именно резултатите от националната програма «Роден език и култура зад граница», които бяха оповестени в началото на месеца, за съжаление, доста по-късно, отколкото беше обещано и, за съжаление, доста инфарктно за повечето наши сънародници в чужбина, които очакваха тези средства. Ще в контекста на българските училища по света ще говорим и за един проблем, с който се сблъскаха в българското училище Кирил Методий и в българското училище Васил Левски в столицата на Франция, Париж. Проблем, който помрачи началото на учебната година. Но няма да говорим само за българите по света, само за българските училища по света. Ще говорим и за един друг проблем, който е свързан с нашите сънародници в Македония. За какво става дума, ще разберете в хода на предаването. И ще завършим с една добра новина, която идва от едно бесарабско село в Украина. Както виждате, географията на нашето предаване днес е доста широка. И затова, без да губим време, започваме с първата и най-хубавата тема. Честит празник, първи ученици, които тръгват на училище. Много
Много пъти е ставало дума, уважаеми зрители, че българските училища по света са вече над 135. И увеличаването на техния брой, за съжаление, не е свързан с извънредната активност на българската държава по отношение на тяхното създаване, тяхната подкрепа. Нещо, с което сегашните ни държавници се хвалят, но уверявам ви, че няма никакво основание, който да е в държавата да се похвали с това. Тези училища се увеличават на брой, защото, както казах и преди малко, все повече българи по света осъзнават, че българският език, родният език е най-твърдата, най-коравата нишка, която свързва едно дете, било то родено в чужбина или озовало се там на съвсем крехка детска възраст с родината му България. В имейлът ми е пълен с писма, с поздравления, едно към друго от тези български училища в чужбина. Знаете, че аз съм член на управителния съвет на Асоциацията на българските училища в чужбина, поради което имаме една обща група, в която българските училища в чужбина, учителите, преподавателите, директорите общуват помежду си. Тази група е пълна с прекрасни слова от наши учители в чужбина, отправени към своите ученици, отправени към своите колеги в България и по света. За съжаление, пълна е пощата, разбира се, и с много снимки. За съжаление, естествено, че няма да мога да прочета всички писма, всички трепетни слова, които са изказани от нашите учители в чужбина, без да ми се сърдят всички учители, които в момента гледат това предаване, че съм избрала едно, но съм избрала поздравлението на Ваня Велкова, директор на българското, създател на българското училище в Хамбург, защото е най-кратко и като че ли в най-малко слова, в най-малко думи, Ваня е казала най-важното. Ето какво пише тя. 15 септември е денят, в който по традиция се открива учебната година в българското училище. 15 септември е празник, очакван с първия училищен звънец, с трепетните вълнения на хиляди деца, учители и родители. 15 септември влиза във всеки дом с желанието за знание и познаване на света, с лъчезарието на детството и свежестта на младостта. Нека всички ние с доверие си подадем ръка и вървим смело по пътя, предопределени от днешното време. Укрилявани от българското слово, ние винаги ще дишаме с България. Уважаеми колеги, трудът на учителя е благословен. Носете възрожденския огън в душата си и онази кадифена усмивка, която стопля и открива пред детските очи нови необятни хоризонти. Честит първи учебен ден! С приятелски поздрави, Ваня Велкова, Хамбург, 15 септември 2010 година. Уважаеми зрители, за да ви потопя в атмосферата на първия учебен ден в чужбина, съм избрала няколко от снимките, които са изпратили нашите колеги оттам. А именно от откриването на първия учебен ден в Лондон, Великобритания, в Украина, Одеса, българското неделно училище Азбуки Веди и в Чикаго, българското училище Джонатан Асов. Нека да ги видим заедно. Пиано.